Здравейте! Току-що, всъщност преди няколко минути си получих машината, to-do машината, която си бях поръчала наскоро и преди малко я разопаковах. Иска да ви покажа какво представлява и какво имаше всъщност в кашона на тази машина. Все още не съм я пробвала, но сега само ще ви покажа какво имаше в нея. Има зарядно. Машината е необходимо да се включва и да се зарежда с ток, когато се използва нагряващата плоча за бойлинг ефект, който искаме да създадем върху някои от нашите проекти. Има общо 4 подложки, които като материал така изглеждат плексигласови. Тази е мъничка подложка. Има и 3 големи. Тази е доста гъвкава. Предполагам, че се използва за ембосинга. И това е формата 4 подложки, които предполагам са... Едната се използва като основа, а другата отгоре за запечатване на съответно щанцата с картончето. Пакета в кашона всъщност получих и 2 диска с проекти, които могат да се правят с тази машина. Предполагам и инструкции. Те първа ще ги гледам. Имам Има книжка с инструкции за машината. Кое как се използва. Ето това е плочата, която се нагрява, когато искаме да създадем бойлинг ефект. Този инструмент той е магнитен и служи, тъй като когато използваме ембосинг, щанцата за ембосинг се нагрява, тя е гореща, не може да я пипаме с ръка и да я махнем. С този уред щанцата се прикрепя към него и отстраняваме съответно върху ето тази силиконова подложка, върху която оставаме да изстине. Така. Както казах, за да се нагрява тази плоча за бойлинга, се използва зарядното, което се включва, за да включим машината към електрическата мрежа. Тук отпред има копче, с което всъщност използваме, за да включим или изключим нагряването на металната плоча. Тази основа може да се използва всъщност за този и размер щанци, дори по-голям, тъй като виждам, че ето, дори извън този размер може да се движи валика. След малко ще ви покажа как се движи валика. Преди това искам да ви покажа, че плочата е разграфена, което ми се вижда страшно удобно. Разграфяването на плочата е в 3 нейни страни. В горната част има разграфяване както в инчове, така и в сантиметри. Общата ширина на плочата е 21 см. Страничната част е разграфена само в инчове, 11 инча, и долната част е разграфена само в сантиметри. Самите квадратчета са с размер половин сантиметър. Както виждате, плочата е гофрирана, ако мога така да се изразя. Т.е. предполагам, че може да се използва и за биговане. Ако не за биговане, поне със сигурност може да се използва за поставяне на щанци, папки, меране и такива неща. Като тази плоча всъщност може и да се вади. Ето така се издърпва. Вади се и както виждате, отдолу се получава като едно шкафче. Един вид. По ревютата дават, че това може да се използва за поставянето на щанците. Аз мога примерно да си държа книжката, дисковете вътре,
Също така подложките за изрязване импулс също се събира, т.е. ако дълго време няма да ползвам машината, си прибирам всичко вътре, за да не ми се загуби и си затварям един вид шкафчето. Сега няма да ги прибирам, защото имам да си чета, гледам видеа и разучавам машинката. Жалко, че заминавам и няма да мога да си я разуча веднага. Прибирам. Само да си махна сега и тези кабели тук, за да ви покажа. Това, което на мен ми се струва страшно удобно, е, че за разлика от старата ми машина X-Cut или Big Shot машините, Big Shot машините, не е необходимо, когато си наглася щанцата с картона, съответните подложки, да ги ръчкам и ръгам, за да влязат и съответно да ми се придвижат. Оставяйки ги, всъщност това представляват валяците, които нанасят натиск, съответния натиск върху щанците и папките, които с тази ръчка, само да видя как се... С тази ръчка, виждате, самото тяло на валяците се движи, а не е необходимо подложките с щанцата или папката и картончето да ми се мести като останалите. Само ще ви покажа докъде се движи валяка. Това, което е интересно, само да ви покажа също, че дръжката може да си я прибира. Така. Цък, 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 цък. Ето, виждате максимално извън самата зелена подложка се движи, т.е. със сигурност за щанци по-големи от формат А4 би трябвало да става машината. Така, другото, което е, виждате тук, имаме бутон за регулиране на натиска на валяците. Той се използва като, чухте, първо се издърпва нагоре, т.е. освобождава се механизма за въртене, завъртаме на желания натиск. В книжката има описано за различните щанци, папки и какъв натиск се използва. След това натискаме надолу, когато сме си избрали натиска и си придвижваме валика за натиск. Изглежда доста лесно, удобно, но когато вече изпробвам с щанци и папки, ще мога да дам обратна връзка, дали наистина работата е по-лесна. Така, за сега само исках да ви покажа какво имаше в кутията, която получих и да направя едно кратко ревю. Всъщност, голяма е машината, общо с пакет, който получих, беше 17 кг. Никак не е малко. Така, надявам се съвсем скоро да мога да направя представяне на машината. Едно с щанци, едно с папка за релеф, едно с фойлинг и летърпрес. Все още нямам фолио, поръчал съм си и чакам да ми пристигне. Ами, така. Това беше набързо. Така, първо представяне на машината и пожелавам приятна вечер и до скоро!